Ванеса. Добре дошли на моят канал. Той е свързан с личностното развитие и качвам видеоклипове, които са свързани с него. Имам и други видеоклипове. Ако останете до краят на този видеоклип, ще разберете защо ги качвам. Също така съм направила и графики, за да ви е по-лесно, освен да ме чувате и да виждате, за да разберете какво става на въпроси и какво искам да ви обясня. Това е моята философия или моята теза за личностното развитие. Знанията са част от развитието на ума. Ако ви попитам какво е според вас развитие на ума, в повечето случаи ще си помислите развитие на знания, но умът не е само да развиете вашите знания. В един друг видеоклип съм обяснила направленията и пак ще ги кажа. Според мен умът се разделя в 4 основни направления. Това са знания, качества на човек, ценностна система и психика, това как ще реагирате в дадена ситуация или вашата емоционална интелигентност. Знанията, освен конкретно направление, ги разделям също и знания също влизат в психиката или емоционалната интелигентност, за да един вид да можете да реагирате в дадена ситуация, да вземете правилното за вас решение. Това, което е добро или лошо, да може да го прецените правилно. Примерно, знания, които има логика, но няма знания. Мога да дам един пример. Много обичам да гледам скетчовете на Светът на Ванката, в който майката на Кирилка и Кирилка правят един скетч, в който майката обяснява, че колкото по-високо се качваш в планината е по-топло, защото се приближаваш към слънцето, но знаете, че това не е така. Колкото по-нависоко си в планината, толкова по-студено е. Ето един пример за логика без знания и по този начин се прави лоша преценка, която не е от полза за човек. И може да застраши някой път, примерно, и неговият живот, ако няма знания. Знанията като основно направление вече, а не част от психиката, ги разделям също в поднаправления или точки. Нежитейски и житейски. Нежитейските са всички неща, които ви учат в училище и университета с цел развитие на вашата работа, намиране на по-добра работа, също това да смятате, да може да четете, също, примерно, да учите езици, да може да комуникирате по-добре с другите. Всички тези знания са нежитейски. Житейските, и какво имам на предвид за тях, са, примерно, също, освен от интернет и от работа, които съм написала на един вид на монитора, за да виждате по-добре. Графиката, исках да кажа. Това са, примерно, житейски съвети. Примерно, моят баща казваше, когато бях от началото на моята кариера, намери си работа, която да не се продава сирене, или там, където продават сирене, не ходи. Какво иска да каже той? Че по принцип там тези работи, които примерно са магазини, хранителни магазини, е доста по-трудна работата. Да търся професия, която да е след хора, за да мога да науча повече неща, които да са ми от полза. И аз ето тук съм написала и работа и след малко ще дам и такива професии. Това един вид е направление на житейски ситуации. Професии, които може да са ви от полза. По принцип, като класификация, мога да кажа, че маникюриста, татуиста и фризьора са на първо място от тези 5 професии, които съм дала. Като цяло може да са ви смешни, защото всеки се старае, примерно, да стане юрист или счетоводител, но в тези професии има смисъл. Колкото повече хора срещате на ден, примерно маникюристът, в неговия случай човек идва примерно през 2 седмици на маникюр, хората споделят повече лични неща и част от живота, които може да са му от полза, и примерно идеи, които
дори идеи за бизнес. Може да му дойдат, примерно, и ако реши да се откаже да е маникюрист, може да започне друго нещо, което един вид те да са му дали като идея, защото се срещаш на ден с много различни хора. Примерно, също така, съм сещала и сервитьори, които след това, примерно, след като са били сервитьори, им е повлияло доста, нали, от живота това, че срещат други хора. Един вид са намерили нещо, което да се развиват след нали, тази работа сервитьор и са по-добре в обществото, в смисъл парично по-добре, бих казала. Знания, които също нали, тези професии могат да ви дадат. Това са нежитейски знания. Примерно, някой, когато дойде при вас, може да ви каже, еди къде си има задръстване и това или ремонт. Вие, ако имате кола, ще знаете, че оттам не трябва да внимавате. Това не е житейско знание, което по-скоро е един вид знанието е кратко, защото примерно може да е за един ден или за един месец, ако има ремонт, докато трае ремонт. Или примерно в моят видеоклип, който е свързан с козметика, съм казала, че витамин С по принцип изсветлява кожата и вие ще знаете за в бъдеще, като ползвате продукти, ако имате примерно тъмни кръгове под очите, че витамин С изсветлява кожата и ще си купувате такива продукти. Това е знание примерно за цял живот и пак се води от нежитейските, но един вид ги научавате от житейските ситуации, които хората ви казват в ежедневието си и ви споделят. Или житейски, примерно, даден човек има проблеми там и казва как ги е решил. Един вид, вие ако изпаднете в същия проблем, може да знаете как да го решите и да имате едни такива базови знания. Или, примерно, както това знание, което ви казах, е не ходете там, където се продава сиренето и, примерно, вие, ако сега сте в началото на вашата кариера, ще знаете, че, примерно, в хранителните магазини е много трудно да се работи. Знаете, всеки човек търси лесното, не търси трудното. Така че това са професиите, които със сигурност има и още, но дала съм като пример тези. От другото място, откъдето може да научите, освен професии, неща, това е от интернет. И съжалявам, но това беше първата част на клипът за знания. Ако ви е харесал клипът, потърсете и втората част.